Питон, говоря за тебе, бате, в Господари на ефира. Че си най-колоритният, че си най-забавният, космически. Хайде, че ме снимат в момента, не така, не бъди нахален, вземаш ефира на нова телевизия в момента. Пак ти, непрекъснато, постоянно. Айде, колега. Представи другия. Как трябва да представя? С няколко думи. Готина, емоционална. Въобще той е супер. Дива. Мечтата на всяка жена. Кой командва парада? Мисля, че двамата командваме кораба. Но правим компромиси и взаимно се допълваме един друг. Защо влезе в VIP Brother? Да получа нови емоции, нови приятели. Присъствието ми там се дължи единствено и само на коцето. Даже съветвам всичките хора, които искат да намерят истински приятели, да влезат в едно такова място. Включи ли се успешно в играта? Да, само че малко късно. Не знам доколко успешно. Чувстваш ли се по-VIP сега? Какъв труден въпрос. По-популярна със сигурност, ако това е точното понятие за VIP. Какво не искаше да виждат зрителите? Смятам, че всичко трябва да виждат зрителите и да знаят. Всеки е видял това, което е искал да види в мен. Много ли са 50 хиляди? Мисля, че са много пари, наистина. Просто парите не са толкова важни. Всички неща, които се случили в къщата, всички емоции, това са по-важните неща. Бракът не е ли от живелица? Ами аз смятам, че като се обичат двама души, не е най-важното нещо по подписа, но... Не смятам, че бракът е от живелица. Кой от двама ви е с по-голямо въображение? Може би тя. От нас двамата, аз съм тази, която има по-голямо въображение, а пък коцето е този, който има по-голямо чувство за хумор. По-ревнив? Аз съм, тя не го знам. Коце? По-амбициозен? Тя, разбира се. Стига сега, бе. Падаш ли си по скандалите? Да, естествено. Всъщност не, но сега не знам как ще прозвучи след това, което показахте вие в къщата. Кое е пилето? Моето пиле. И двамата сме пилета. А ако дойде лисицата? Не допускаме лисици. Ще издаде дървото. С кого мечтаеш да си в едно легло? Единствено и само с коцето. Мечтата ми е осъществена. Последната ти сексуална фантазия е с Райна в къщата беше, между другото. Ма не, нямаш. Стига са. Защо мъжете се самозадоволяват повече от жените? Не е доказано. Това е природа. Трик, с който правиш партньора си щастлив. В леглото. Ами това ще го питате него. С всичко това, което съм аз, най-вероятно. Имаш ли тайни от другия? Тайни от коцето ли? Не. Ами всеки човек трябва да има такива, но като се замисля, май почти нямам такива. От какво те е страх? От самотата. Страхувам се от злото в всички негови измерения. Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Естествено. Разбира се. Изневярата е? Изневярата е нещо, което никога не бих простила. И нещо, с което никога не бих направила компромис. Коя е изневяра? Емоционалната или физическа? Какво мислиш за жените, коригирани от главата до петите? Със себе си не бих си направила такъв експеримент. Още повече, че се харесвам така, каквато съм и смятам, че нямам нужда. Красивите жени го правят. А за тези, които слагат рога? Тяхна воля. Тяхна си работа. Какво искаш да промениш в другия? Нищо. Абсолютно нищо не искам. В коцето не бих искала да променям нищо, защото го харесвам такъв какъвто е. Кога парите нямат значение? Лошото е, че парите имат значение. В принцип няма значение. Хубаво човек да ги има, да. Дай оценка на кариерата си от 1 до 6. Човек трябва да търси максимум от себе си и винаги има какво да се желае. Винаги може повече и повече. Не съм мислил. 3. А сега запей любимата си песен. Всичко започва и свършва с теб. Ужасно много те обичам. Не би останало нищо от мен. Без теб ако съм някой ден. Не се завръщай. Недей. Аз отдавна свикнах да живея сам. Не идвай вече, не дей. Ще мога ли да ти простя, не знам.